Здравейте! Вие сте с предаването за икономика и финанси по Нова Нюс. Ревизия. Аз съм Йордан Бързаков и днес ще си говорим за революциите. И по-точно, за паричните революции. За онези по-скоро тихи, безкръвни, бавни, но сигурни революции в начина, по който заплащаме за стоките и услугите, които създават всичко около нас. Нашият стандарт на живот. Защото светът е на прага на нова революция, която, заради всички проблеми в живота ни, като че не забелязваме. Ние сме тук, за да обясним. Време е за ревизия. Това, което държа в ръцете си, е просто хартия. Да, просто хартия, с което днес в България можем да си купим около 10 хляба или пък едно хубаво парче сирене и хляб, може би сирене и салам, или пък цяла една бутилка хубаво българско вино. Тази хартийка има стойност, защото ние гражданите от една страна и Централната банка, която ги е напечатала от друга, сме се разбрали за точната и стойност, казано най-общо и най-грубо. Хартийките на нашия живот, тези правоъгълни късове с специални водни знаци, владеят времето и пространството, показват стойността на времето, възнаграждават поемането на риск, определят ресурсите и цените, повишават стабилността на благоденствието ни. Днес валутите не са свързани с златен стандарт, нито с един благороден метал и неговата ценност, и тяхната ценност се уповава единствено на пазара и на доверието. Както и по-голямата част от движението на икономиката. Доверието, емоциите, страховете и надеждите, мечтите и вижданията на инвеститорите са тези фундаменти на фондовите пазари, които издигат гиганти и сриват голиати. Доверието е това, което въздига банките и им позволява да правят това, което правят. Без доверие няма банка, без банка няма система. Няма система на кредит и дебит, няма икономика, такава каквато я познаваме днес. Такива пари, като тези 20 лева, наричаме фиатни. Означава, че са печатани от държавата и че не са конвертируеми в нищо други, като злато, нито притежават фиксирана стойност в смисъла на някакъв обективен стандарт. Терминът произлиза от латинското фиат, означаващо да бъде направено съгласие, одобрение, разрешение, декрет, тъй като парите са установени с правителствен декрет. Където фиатните пари се използват като валута, се използва терминът фиатна валута. Днес повечето национални валути са фиатни валути, включително доларът, еврото и всички други резервни валути. Централните банки печатат тези пари, отговарят за тях и техната стойност и това, общо казано, наричаме парична политика. Тя се различава от фискалната, която се провежда от правителството и която най-общо отговаря за бюджетът, например. Инфлацията, този бич на вековете, който ни тормози и днес, пък според учените винаги е паричен феномен. Тоест феномен, причинен от увеличението на паричната маса в обращение и това е логично. Колкото повече от тези хартийки имаме на пазара, толкова повече те ще достигат до гражданите, те толкова повече ще потребяват, т.е. ще вдигат търсенето на стоки и услуги, следователно толкова повече усилия ще коства на производителите да доставят стоките и услугите. Проста в основите си теория, градена и подобрявана с хилядолетия. Днес светът е на прага на нова парична революция. Идва времето на дигиталните валути, които вероятно ще заменят нашите физически фиатни пари и които ще променят напълно начина, по който се разплащаме за стоки и услуги. Всъщност, дали наистина ще го променят във фундамента? Дали ще направят света по-добро и по-прозрачно място? Дали ще го смалят още малко или ще донесат хаос, следене и повече тоталитаризъм? Какво са дигиталните валути? По какво се различават от сегашните? И каква е разликата с криптовалутите? Обясняваме сега, но преди това малко история. Историята на парите възниква много отдавна, развива се и се променя, търси начини да се подобрява и да се усъвременява. Преди много-много години за пазарна размяна са използвани много предмети, например добитък, чували жито, зърно, какао. Понякога вместо тях са използвани раковини и маниста, привлекателни обекти без особена житейска и битова стойност. Тази система днес наричаме бартер. Именно при откриването на възможността за търговия с такива привлекателни предмети, обаче се наместват и благородните метали, от които са изработвани и първите монети. Разменните метали са злато, сребро, калай и желязо, универсално ценни за всички народи, градове и други форми на организация на обществото. По този начин ценните метали и други предмети, освен в обменно средство, се превръщат и в мярка за стойност. Народите на Месопотамия използват още в края на 3000-та година преди новата ера слитъци от благородни метали за разменно средство. Първите пари във формата на монети са свързани с Лидия, Мала Азия, където в средата на 6 век преди новата ера е въведена първата биметална монета от електрум или електрон, самородна сплав между злато и сребро, с разнообразни размери и без означения за стойност.
Книжните пари се срещат за първи път в Китай, а появата им се обяснява с необходимостта от по-гъвкаво платежно средство от тромовите медни монети. След Втората световна война светът поема по нов път. След известната конференция от Бретън Уд, когато световните валути са закачени с твърд курс към долара, а той към златото. Това положение продължава до към 70-те години, когато САЩ не могат да поддържат системата, откачат се от златото, а другите валути от долара. Светът слага край на златния стандарт и поема по пътя на свободната търговия. Цената вече ще се определя от пазара. В студиото на ревизия вече е финансистът Бисер Манолов. Здравейте, господин Манолов. Благодаря, че приехте тази покана. В началото на това предаване в интрото заявих на нашите зрители, че светът се намира на прага на парична революция. Съгласен ли сте с това твърдение или е поредното журналистическо преувеличаване на събитията? Парична революция. Това ли е думичката? Революция. Добре. Това е, мисля, че по-точната дума. Да. Мисля, че изключително динамични са в момента процесите на промяна. Но за голямо съжаление за тях не се говори достатъчно. Даже да не кажа изобщо не се говори. Въпросът е защо? И въпросът е кой трябва да бъде активната част. Моя отговор е, че хората, които правят тази революция, казахме думичката революция по-подходяща, осъзнават, че ако са проактивни, хората могат да изпаднат в паника и те са ирационални и могат да почнат да правят точно казано глупости. Може би това е причината. Още самите хора, да кажем надзорни органи или правителства, които правят тази революция в момента, нямат комфорта това да бъде публично оповестено. Ето, ние започваме публичното оповестяване днес. Нека да влезем направо в темата. Какво точно са дигиталните валути и с какво се различават от фиатната валута? Трябва да направим едно малко въведение, по принцип, защото хората, както казахме, не са подготвени и даже може би ще изпитат доста затруднения, ако използваме по-сложни думички. Бих направил един аналог с етапите, през които преминава интернет. Всички го ползваме, всички знаем, че в момента това е най-бързо развиващата се сфера, дигиталната сфера в икономиката. Знаете, че интернет, условно казано, има три етапа. Web 1, Web 2 и Web 3. Какво означава Web 1? Това означава, че ние използваме интернет само като четящи, ние само четем информация, която ни се поднася. На фаза не участваме в създаване на съдържание. Не, само четем. Това е първата фаза, тя е малко преди 90-те години, малко след 90-те години, пардон. На фаза Web 2 на развитие на интернета, тогава вече четеме и участваме през социалните мрежи. Знаете, YouTube, през Facebook, през и така нататък. Интересна е фаза 3, Web 3, фактически. Тогава вече ние участваме, четеме, участваме и притежаваме дял. Това е много интересно нещо. И сега вече да се върнем към платежните системи. Вече направихме това разделение Web 1, Web 2 и Web 3. Образно казано, кеш парите, фиатните пари, може да ги сложиме до фаза 1. Тоест, ние за да ги изразходваме, трябва да ги притежаваме физически. Web 1. Тоест, това е фазата на четене. Ние трябва да притежаваме фиатните пари физически, за да може да ги похарчиме. Web 2. Web 2 би го приличил с една кредитна или дебитна карта. Тоест, вече тя е носител на единици за изразходване или за придобиване на услуга или на сток. Тоест, Web 1 казахме, това е кеша. Web 2, когато четем вече и даваме, правиме съдържание, това е фаза 2. Това са електронните пари. Тук сме ние в момента. Тук ние сме в момента и с едното кръче сме на фаза Web 3. Значи казахме, Web 1, това е кеша, четеме. Web 2 казваме, ние четеме и създаваме. Това е електронните пари, т.е. чрез дебитни и кредитни карти. И Web 3. Какво става? Там е най-интересно между другото. Ние притежаваме. Това е, че там са дигиталните пари. Известни, масово, популярно, като биткоин, да кажем, и етериум. Значи, мисля, че това беше така ясно сравнение. Да, мисля, че разбрахме. Добре. Какви са обаче причините за възникването на дигиталните пари? На първо четене изглежда, че в момента светът работи добре. Финансовия свят работи добре. Хората са свикнали, могат да се оправят и с кеш пари, могат да се оправят с дебитна, с кредитна карта, могат да се разплащат с телефона си. Тоест, ние казваме, говорим за дигитални пари, не за електронни пари. Точно така, да. Защо са се появили дигиталните пари? Това е много, много сложен въпрос, който мисля, че не може да бъде обяснен толкова просто, колкото ми се иска на мен.
Добре, а как да започна? Дигиталните пари. Значи, по-скоро, преди дигиталните пари, трябва малко да наблегнем върху платформата, върху която те функционират. Образно казано, в момента глобалната икономика, тя е от свръхцентрализиран тип. Аз това съм го казвал, мисля, че не веднъж, че този свръхцентрализиран тип, той създава много проблеми, които не могат да бъдат решени в самата система. Тоест, говорим за момента, в който централните банки емитират, контролират печатането, паричната маса генерално, могат да свиват. Вие ми помогнахте с... Добре, окей. Значи, с печатането на пари, както е популярно, тази техника по, да кажем, предлагане на повече ликвидност. Печатането на пари, нека така да бъде. Няма излизане от печатането на пари, по принцип. И централните банки вече това го осъзнават като проблем. Печатането на пари, реално погледнато, предлага на пазарите средства, които не са изработени. Това са свръхинфлационни пари. Това е една от причините за нивото на инфлацията. Увеличението над паричната маса, която реалната икономика е създала. Точно така. Това е свръхинфлационния процес. Тоест, вече този модел на поведение на централните банки, на печатане на пари за решаване на дълбоко системно натрупани проблеми, той вече не работи. За справка Япония, но тази тема сега няма да я коментираме. Въпросът е дали този свръхцентрализиран модел може да има алтернатива. Тоест, децентрализиран модел. Тоест, проявлението на дигиталните пари е, тъй като вече имаме сложен на масата нов модел. Децентрализиран модел на функциониране. Така работят криптовалутите. Само, че дигиталните пари, които ние очакваме да вземат пазара, те не са ли също емитирани от тези същите централни банки? Аз съм използвал думичката дигитални пари и не съм казал думата дигитални пари на централните банки. Значи ние говорим за дигиталните пари. Говорим за биткоина. Нека за биткоина, защото това е най-популярната дигитална валута, е биткоина. Тоест биткоина фактически как функционира? Това е много важно да се обясни на хората. Това не е една игра на генерацията Z, на зумарите фактически. Биткоина, даже не бих казал и думата и пари, това е дигитален актив. Веднага съм длъжен тук да вметна и думичката блокчейн. Блокчейн, това е така, може да си го представяме като една паяжина, и тази паяжина, върху нея има различни групи, казват се нодове. Тези нодове, те взаимодействат помежду си. Като във всеки един момент, ако настъпи промяна на информацията в един нод, тя автоматично се отразява и в останалите нодове. Така наречената копайна на биткоин. Нарочно съм малко по-детайлен, защото хората трябва да разберат какво значи биткоин. Тоест, какво означава да копаеш биткоин? Това означава, че във всеки един момент тези нодове, копача, всеки един копач, той е член, той е част от този нод. Казахме, има много нодове. Той какво прави? Той приема информация, той верифицира, той съхранява и той дистрибутира. Цели този четириетапов процес, това се казва копаене. И тъй като ние, за да правим това нещо, да правим този майнинг, ние вкарваме ресурс, ние вкарваме усилия и средства, ние биваме възнаградени с биткоини. Тоест биткоин е рано. Който, между другото, да, е крайна... Биткоин е, това е начинът, чрез който ние биваме компенсирани, тъй като полагаме тези усилия. Тоест това не е игра. Откъде идва стойността му? Това е сложно, но тъй като аз съм много тежко голям почитател на всички пазарни взаимоотношения, търсене и предлагане. Тоест, казахме, че централните банки правят това, бих казал, развратно печатане на пари. Тоест, парите, които са в обръщение, нямат никакво обезпечение. Това го казахме, не така. Докато тук при биткоина, фактически, ние първо знаем, че максималният размер са 20 милиона единици в обръщение, хората казват, това не е инфлационен актив, това е дигитален неинфлационен актив, на който ние имаме доверие. И малото поколение, Gen Z, както казах вече, той има доверие на такъв тип неинфлационен актив, който не се управлява централно. Те казват, ние решаваме, че това е начинът, чрез който ще измерваме стоките и услугите. Това е тяхно решение. Тоест, тук има едно преплитане с функциите на парите като такива, но истината е, че един актив, който служи за размяна... Има пълно господство на пазара. Пълна доминация. Това е чисто пазарен механизъм. Точно поради тази причина всички усилия да бъде ограничен, да бъде смачкан, ще бъдат напразни. Биткоин е тук, за да остане в дългосрочен план. Добре. Да. Ако приемем обаче, че обяснихме какво е криптовалута, какво е биткоин основата, но... Успяхме да изпълним. Надявам се да сме успели. Ако искате да го повторим. Само, че има в момента нещо друго. Наричаме го, или поне така се нарича, цифрово евро, да речем. Има идея за създаване на цифрово евро. Това е различно от криптовалута. Това е различно, какво, да, означава това цифрово евро? Какво ще промени то
и въобще кога очакваме да бъде практически интегрирано в нашия живот? Сега, дигиталното евро, или да кажем цифровото евро, то е малко по-различна концепция. Нали? Първо, знаем, че зад него стои Централната банка. Тоест имаме конкретен емитент. Имаме централизирана система тук отново. Тук имаме... Така. Аз съм много голям противник на цялата концепция по отношение на това ние да дава някакви присъди. Тази система да загине, тази ще живее, тази е вечна. Това не е така. Системите са тук, за да си взаимодействат, да си помагат, да дават алтернативи на хората. За дигиталното евро какво мога да кажа? Първо искам да ви кажа, че над 94% от всички централни банки в света от поне десетина години работят по проекти, които са свързани с централните дигитални валути. Тоест, те са видяли, че в тази посока има много, много място за развитие. Защо се прави? Това също е много интересен въпрос. За мен е най... Първо, това е, нали, това е мегатренд, който означава, че това е без значение кое е правителство, какво мисли, това ще стане. Защото джет-зен идват, тях не ги интересуват разни догми и закони, които са наложени от, да кажем, от по-възрастното поколение. В света, между другото, много интересно е, има много хора, които имат право на банкови услуги, но нямат достъп до банкови услуги. За Европа ще ви кажа една интересна статистика. Някъде около 2010 година имаше измерване, над 40 милиона човека имаха право на банкови услуги, но нямаха достъп до банковите услуги. Към настоящия момент говорим за около 13 милиона човека, които имат право, но нямат достъп до банкови услуги, като само до преди 4 години бяха около 28 милиона. Дигиталното евро решава този проблем. Тоест, вие да ми изпратите на мен дигитално евро, достатъчното условие, аз да имам дигитален портфел, за който не се изисква дискрецията или, да кажем, разрешението на който да е било, аз го откривам. Вие фактически, ако имате дигитално евро, на база на моя, да кажем, онлайн адрес, може да ми изпратите дигитално евро, без да имам банкова сметка. Аз мога да го харча. Означава ли това, че можем да пазаруваме така стоки от ежедневието? Абсолютно, например, да си купим хляб. Всичко може. Точно това означава. И сега идва следващия по-интересен въпрос. Добре. Знаете, че има твърдения в обществото, че това ще позволи следенето, тоталитарната държава, оголемяването и възможността правителството през информацията от банките да следи всяко едно наше действие. 95% от хората само това имам в главата. Те не казват какви ще бъдат ползите. Не, как ще ги следат. И точно поради тази причина, аз мисля, че с вас говорих вече, на сайта на Централната европейска банка има с един удебелен шрифт, един анонс. Там пише, че използването на дигиталното евро гарантира анонимността на потребителят. Тоест, мисля, че с това би трябвало... Убихме един мит. Един мит го убихме. Дигиталното е... Аз не казвам, че няма негативи. Но по съотношението негативи позитиво полза на дигиталното евро според мен е 80/20. Поне 80/20. Като казахме, убихме един мит. Убиец на фиатни валути ли е дигиталният свят по принцип? Криптовалутата, цифровата валута? Не. Сега тук ние влизаме в един много интересен така завой, зад който има една огромна, бих казал, безкрайна тема и тя се казва токенизация и дигитализация на реални активи. Между другото, това е най-модерната тема в областта на финансите. Това е токенизация на финансови активи. Няма да ни стигне едно предаване. Трябва да го кажем така ли, ясно. Така. Дигиталното евро ще обслужва този процес. Значи, какво означава това? Това означава, че всеки един актив, който е офчейн, т.е. когато питнем един актив, той е офчейн, той е извън мрежата, той може да има своя дигитален формат. Това се казва токенизация. Един апартамент може да бъде токенизиран. Т.е. един апартамент в България може да бъде токенизиран и продаден навсякъде, където има адекватната платформа. Електронен аватар? Да. А защо е това? Защо трябва да се направи? Безспорно има страшно много ползи. Първо, ако това се направи, този актив може да е бил много неликвиден. Примерно апартамент в Оряхово. Импровизиран в момента. Със сигурност, може би пък някакъв човек от Хонг-Конг би желал, така вътрешно има потребност да си купи, да кажем, апартамент в Оряхово. Ние не знаем, може би. Как може да го направи без идва в България? Дай Божията, но да се случи как в очията. Как може той да го направи без идва в България? Ако този апартамент бъде токенизиран, разбира се, че това изисква и съответната законодателна база, която до година, между другото, ще бъде факт в цяла Европа, той може да купи този апартамент онлайн.
като за това нещо, съответната платформа, през която се прави това нещо, изцяло разкрива всички детайли, всички качествени и количествени характеристики на този апартамент. Той може да го направи и закона изцяло защитава негов интерес, но това е друга тема. Малко по-сложно. Последен въпрос. Предния път, който ни гостувахте, с вас си говорихме за доминацията на долара, за препопулярната дедоларизация от страна на БРИКС и така нататък. Успяхме да разбием и там доста митове. Само че, ако се върнем на края на тази тема, дигиталните пари, криптовалутите, въобще токенизирането на нашия физически свят в електронен, означава ли край на доминацията на една валута, била тя долар, била тя юан, била тя каквото и да било. С този свят, в който сме свикнали, че една валута контролира всички, малко като властелина на пръстените, стана това изречение, но е част от разговора дали бъдещето е абсолютно децентрализирано и дали всички ще бъдем свободни да търгуваме помежду си по начина, по който искаме. Добре, окей. Отслабването на долара като доминираща световна валута вече е факт. Но това не е защото го искат БРИКС. Това нещо има някакви съюзи, които са против тази тенденция. Просто защото обстоятелствата го налагат. Какво означава това? Всеки един от нас е много по-информиран, има право на много повече избори и де-факто отслабването на долара като световна глобална валута е част от тази тенденция. Добре. Много ви благодаря. Бисер Манов, финансист, ни беше на гости. Говорихме си за дигитализацията на света и за начина, по който ще се разплащаме в бъдеще. Изключително интересна тема, която ще продължаваме да следим, защото революцията не е на прага ни, а тя вече е тук. Сега продължаваме с нещо много интересно. Каква е алтернативата на САЩ и Европейският съюз на китайската инициатива Един пояс, един път? Този отговор, тази аналогия, тази алтернатива вече също е тук. От преди няколко дни президента Джо Байден я представи. Нека да видим каква е. Време е за нашия бизнес дайджест, който обръща поглед към големите игри на големите играчи. САЩ, Европейският съюз и други партньори са стартирали мащабен проект за пристанищна и железопътна инфраструктура, свързваща Европа с Близкия изток и Индия. Обявлението дойде лично от американският президент Джо Байден на срещата на върха на G20 в Делхи. Председателката на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен описа проекта като исторически и добави, че тази железопътна връзка ще ускори търговията между Европейският съюз и Индия с 40%. Белия дом съобщи по-рано днес, че САЩ, Европейският съюз, Индия, Саудитска Арабия и Обединените арабски емирства ще приемат съответната декларация по този въпрос. Целта е да се, цитирам, генерира икономически растеж, да се стимулират нови инвестиции и да напредне регионалната интеграция, каза пред журналисти на срещата на върха на G20 в Делхи съветникът по националната сигурност на американският президент Джейк Саливан. По думите на Саливан, проектът и визията зад него са нова и смела крачка напред. Новинарският сайт Axios по-рано съобщи, че това е една от ключовите инициативи на Вашингтон, целяща да ограничи влиянието на Китай в Близкия изток. С инициативата си Един пояс, един път, Пекин финансира инфраструктурни проекти по целия свят и е сключил много споразумения с почти всички арабски страни. Нашият коментар. Време беше. Втората тема от нашия дайджест отново гледа към форума на големите в Делхи, но засяга климатичната политика, която толкова много промени света ни през последните години и която ще продължи да го прави и занапред. Новината от тази среща е, че няма новина. Лидерите на 20-те най-мощни икономики в света не успяха да се споразумеят за конкретен процент за намаляване на вредните емисии. Договорено беше само постепенно отказване от употребата на въглища и то в съответствие с възможностите на всяка отделна държава. В заключителната декларация не се споменава нищо за редуциране на добива и употребата на нефт, което е показателно, че в преговорите са наделели нации като Саудитска Арабия, отбелязват анализаторите. Страните от G20, които са отговорни за над 80% от световните парникови емисии, обещаха само да утроят капацитета си на възобновяема енергия до 2030 година. Коментарът. Климатичната фанатизираност на Европа започва да среща все повече и по-силен отпор от другите големи икономики в света и бъдещето на зеления свят изглежда ще се забави. Истината е, че и самата Европа с малки изключения вече като че не е толкова убедена, че трябва да се движи със свръхзвукова скорост към тази си цел, облягайки се на енергийния си опит от последните две години. Въглишните централи из континента се отварят наново, консумацията на петрол е на своя исторически връх, а електризацията на транспорта започна да буксува. Предстои развръзка, при която надяваме се да са изведени правилните поуки от миналото и все пак да не забравяме, че бъдещето е това, което ни очаква. И така, това беше ревизия за днес. С вас ще се видим отново в петък в 18:20. Благодаря ви, че бяхме заедно.
и до скоро!